Започвам с най-често задавания въпрос, когато си говоря с програмисти, които обмислят вариант да минат на бизнес-то-бизнес модел. Много често ме питат, нали, въобще много запитвания получаваме в агенцията, коя форма да избера. Дали е ООД, дали свободна практика, какво означава всичко това нещо. Ще съм ти благодарна да ни кажеш какъв е Да, твоя, да, каква е твоята гледна точка. да, така. Значи, аз ще разтворя така малко вратата на, така, айде прозореца да го нарека, на цялата информация, която е нужна, защото за мен би било несериозно, ако кажа, че вие сега тук за този половин час ще вземете решение какво да правите. Мисля, това нарочно го казвам предварително, защото това не е сериозно. Идеята на това нещо е да ви нахвърляме какво има и че има неща, които не знаете и ако решите да правите или да не правите нещо, първо да потърсите съвети на базата на това, което вече знаете, че съществува. Така че това ми е много важна скоба, която да кажа. Нали, моля ви, не взимайте решение какво да правите на базата на това. Нека този вебинар да бъде вашето стъпало към това да получите повече информация, от която да започнете вашия ресърч, за да решите какво да правите. Окей? Сега, разликата е в няколко направления. Голяма част от съветите, които аз давам, смятам, че е много важно да бъдат не само счетоводни, а и бизнес. Защото аз правя бизнес, с дружниката ми е бизнес от 19 години. От 24 години съм счетоводител, но при това съм работила при други кантори. И за мен е много важно, когато един съвет се дава, той не е само счетоводен. Той е финансов, той е бизнес, той е личностен. Така че в случая всеки от вас най-вероятно ще разбере, не всеки, но различни хора ще изберат различна форма. Защо? Защото едни от вас са по-инновативни, други са по-нерискови, други са по-рискови. Едни искат да, примерно, да дават повече пари за осигуровки под формата, примерно, на осигурителен доход за тях. Други искат да трупат тази, как да кажа, финансова стойност на фирмата си, с която утре да инвестират и да правят по-големи неща. Така че това е още една страна от взимането на решения. Примерно, какво искам да кажа? Ако да речем, вие сте ЕООД, тук ще говоря основно, съвсем кратко ще кажа. Разлика между ЕООД и ООД и избора. Едното е едноличен собственик, което значи аз съм IT специалист и искам да работя за някоя фирма. Точка. Това е ЕООД. Аз съм едноличен. Ако съм ООД, това значи, че аз имам съдружник, който двамата или тримата или четиримата или всичко различно от едно искаме да правим нещо заедно. Така че няма да говоря повече по тази тема, така че това е разликата. Сега вече между ЕООД и свободна професия. ЕООД-то е нещо, което може да бъде проверено и в търговския регистър. Работейки особено с чужбина, търговски регистър е, представете си го, вашето портфолио за чужденците. Защото ако сега една немска компания иска да работи с вас, тя няма как да знае вие какви обороти правите, от колко години работите. Нали? Защото това са критерии, които когато се избира с кого да се работи, се гледат. Особено за по-големи проекти. И когато се влезне в търговски регистър и се види, че вие имате фирма, която е създадена миналата, по-миналата, още по-миналата година, видят се оборотите, защото там се вижда, види се печалбата. Това е от огромно значение за това дали ще ви изберат. Така да го кажа. Ако аз трябва да избера и виждам, че не мога да видя сигурна информация за човека, който не познавам, който е от друга държава, но аз искам да наема, и този, който мога да проверя на секундата в търговски регистър, видя, че той работи за стотици, десетки хиляди в началото, последствие пожелавам стотици хиляди левове, от 3 години, примерно, подава всяка година отчети, кой ще избера? Аз ще избера този. Защото аз пак не ги познавам. И двамата не ги познавам. Но този мога да го проверя по единствения възможен реалистичен начин. Така че за мен ЕОД-то е чисто практично, е бизнес, който дори в момента вие да нямате абсолютно никаква идея да развивате различно от това, че примерно вие в момента сте на трудов договор и искате просто да имате някакъв друг шанс, или тъй като ние имаме много клиенти с вашата длъжност, както и авиаинженери и много други, защото голяма част от компаниите просто спряха да търсят хора на трудови договори и започнаха да искат контрактори. Ние имаме не знам колко десетки вече клиента, които всъщност те никога не са искали да имат бизнес, просто не искат от компанията да работят с тях вече по тази форма и те са принудени
да станат контрактори. А ставайки контрактор, ти си фирма. Обикновено в България това е по-добрия вариант. Така, една разлика голяма между свободната професия и ЕОД-то. В свободната професия ви се признават 25% разходи на дохода ви. Държавата казва, понеже не знаем вие с какво се занимавате, не знаем какви са и разходите, но вие сте физическо лице. Ние няма как да ни предоставите фактура. Това не е в Щатите, знаете, там де си вписат и бележката от магазина, от паркинга. Нали? Законодателството ни е брутално коренно различно. Така че тук държавата каза, мен не ме интересува ти по фактури какви разходи си имал в годината, на какви обучения си ходил, колко ти струва компютъра, колко ти струва телефона, колко ти струва каквато и да било техника, която имаш нужда, стол ергономичния, който е няколко хиляди лева, бюрото и така нататък. Те ти признават 25%. Точка. Във фирмата имате право на разходите, всички разходи, свързани с дейността, които могат да бъдат доказуеми. Пак това, което ме чухте, че го изборих, което понякога, както и във вашата професия, както и в нашата професия, са хиляди левове. Много повече от 25%. Понякога. Имам години в големи инвестиции, нали, години, в които няма да има. Нещата се урегулират. И реално по този начин вие имате... фирмата ви става един актив, с който утре можете да кандидатствате по разни проекти. Постоянно знаете, че излизат проекти. Международни, европейски, сега ще влизаме, няма да влизаме, Европа и така нататък, ще се отварят най-различни опции, които имате възможност да ги вземете само ако сте фирма. Фрилансъра не представлява юридически субект, който има право да кандидатства по подобни неща. Така че това са няколко много такива генерални разлики между ЕОД и свободна професия. Така че мисля, че на този етап това е достатъчно, за да мога да го обясня като генерална разлика. Маги, много ти благодаря за този отговор. Тук и аз като в допълнение, това, което мога да дам е, че като се комуникирам с клиенти, които са отворени към бизнес-то-бизнес програмисти, при тях това е условието човека да си е сам във фирмата, но пък да има фирма. Така че, може би наистина EOD е малко по-сигурно и може би малко по-добрия вариант, поне на база на позициите и на компаниите, с които работим към момента. Приема се и просто като нещо по-сериозно. Сериозно, да. Това е. Просто стои с една различна сериозност в бизнес света. Това е. Когато вече не си просто на трудов договор и това нещо може да бъде подменено по всяко време, защото преди 2 години всъщност вече станаха, беше този бум, който при нас пристигнаха примерно силно 30-40 IT-та в рамките на 2 месеца. Проста причина, че ги изгониха от работа и им казаха, че могат само ако се върнат като контрактори. Край точка. В смисъл това е. Да. Казваме го наистина, че има все по-голям интерес към бизнес модел. То всичко се променя, освен че всичко става онлайн, много неща се променят точно в това разбиране и всъщност контракторството започва да става дори не само във вашата сфера, защото тя е много наистина отдалечена и доста близко, но дори в нашата сфера започва това нещо. Ние имаме към дата днешна 2 човека, които са на трудов договор. Всички останали са контрактори. Просто е различно, много различно.